Така, все по-често говорим за бюджет 2023, разбира се и за мерките, които държавата предвижда по отношение инфлацията и подобряване на икономическата обстановка. И именно за тези, по тези теми ще говорим с Ваня Григорова, икономически съветник към КТ Подкрепя и Щерьо Ножаров от Българската стопанска камара. Здравейте. Добро утро. Добро утро, здравейте. Видяхте вчера, предполагам, политическите заявки за държавна помощ, за социална политика, за подкрепа към бизнеса. Те са вече твърде много, но пък имаме конкретно тези дни предложение за десетки мерки в подкрепа на фирмите. Ще бъдат ли според вас те ефективни? На първо място нека да кажем, че последната макроекономическа прогноза на БНБ, актуализираната за следващата година, която излезе преди може би 3 или 4 дни, дава за следващата година нулев икономически растеж, т.е. 0,1%. Това означава, че бизнесът определено се нуждае от подкрепа, тъй като основната причина, която посочва БНБ, е срив на инвестициите на бизнеса, които не позволяват той да продължи нормално дейността си при следващата година. Така че всички тези мерки, които са посочени, разбира се, аз съм прегледал част от тях, имат някаква логика, но според нас не са достатъчни. И как да намерим, госпожо Григорова, баланса между нуждата за стимулиране на икономиката и на бизнеса и на тази социална политика? Казвам баланса, защото виждаме и прогнозите за бюджетен дефицит. Все още не знаем какви точно ще бъдат те, но видяхме такива от служебното министерство. Те в крайна сметка хем трябва да затегнем финансовата политика, хем трябва да отделим пари за една голяма социална политика преди трудностите на гражданите. Затегнем ли така финансовата дисциплина? Това означава политическа нестабилност, на всеки трябва да му е ясно. Защото в крайна сметка български граждани трябва да оцелее. Без никакво значение какви са решенията, които са взимани една година по-рано. В този смисъл социалната политика трябва да бъде подсилена, трябва да се дават пари за оцеляване на българските граждани, както за енергийни помощи. И тук не говорим за целевите помощи за отопление, тук говорим вече за помощта да си платят хората, домакинствата, сметките всеки месец, независимо дали той е зимен или летен. Именно това, че, извинявайте, финансовата политика, какво правим в средносрочен и дългосрочен аспект? Ще изкараме 2023-та натам. Ами, вие ме питате мен какво да правим, когато 6 месеца по-рано никой не ни попита какво да направи, когато се взимаха решения ключови за това какви доставчици да имаме на горива и на какви цени. Именно за това този разговор трябваше да се води тогава. Тогава обаче тогавашното редовно правителство дори не покани работодатели и синдикати, за да чуе тяхното мнение, независимо дали ще се съобрази с него. След това плътнаха едни пропагандисти, които казваха на черното бяло и се взеха решенията, които ни доведоха до тук. Сега ще ги чуете, че цената на, така, на горивата била спаднала. Ами нека работодателите да кажат, след като цената на горивата е спаднала, защо те са в тежко състояние. Така ли е? В тежко състояние ли сте все още? Разбира се, макроекономическите прогнози, още веднъж да подчертая, следващата година дават нулев икономически растеж. Работодателите наистина не са в добро състояние и не могат да реинвестират в дейността си. Така че това големия проблем, който е, че извън международната цена на горивата, в България нямаме все още реална диверсификация на енергията. Нямаме достигнати средните европейски стандарти за енергийна ефективност, нямаме добре разработен енергиен стандарт, при който бизнеса, както в чужбина, да бъде 70% с дългосрочни договори. Тук е, може би, 10 или 15% с дългосрочни договори и може да изброявам още много неща, при които държавата не си е свършила работата, така че защото имаше друга работа, както се казва, много друга, включително и политическите боричкания, на които ставаме свидетели. Като казвам това, дори вчерашните дебати, ушким за председател на Народното събрание, се прехвалиха на тема бюджет включително. И отново чухме различните тези по тази тема. Например, от ГЕРБ казаха, абсурдно е, ако няма стабилно правителство, ако няма правителство изобщо, да се приема какъвто и да било бюджет. По-скоро трябва да се работи за удължаване на този и да гледаме филма от миналата година с една 12-та, началото на 2023-та. Това би било унищожително за държавата. Защото това означава да ползваме приблизително бюджета за януари тази година, бюджета, да го ползваме като бюджет за януари 2023 година, след като вече само към септември имаме натрупана инфлация от 18,7%.
Не може да има разплащания между партньори. Имам предвид бизнес партньори. Не може да се увеличат заплатите и с толкова в бюджетния сектор. А трябва да кажем, че ние вече провеждаме стачки в определени сектори. А ще продължи напрежението в други сектори, в които още не се е стигнало до стачка, но се водят колективни трудови преговори. Да речем в Националния статистически институт. Много е важно за всички нас. Вече имахме повод да го кажем, ще го кажем пак. Най-вероятно ще стигне и там до стачка. Защото хора, които осигуряват нашите данни, наши на работодатели, ваши като журналисти... Всъщност тях ползваме за инфлацията, това, което вие цитирате. Не, не само и за инфлацията, за покупателната способност за всичко, на населението и прочие, прочие. Тези хора получават 800-900 лева заплата. Има изследвания, които се правят регулярно по програмата на Евростат и те не са правени от години, защото НСИ няма средства. Нали разбираме, че ако не знаем каква е картината в страната, трудно бихме могли да я коментирали, камо ли да я управляваме адекватно. И това са само някои от примерите. Вече дадохме заявка и за градския транспорт. Спомните си какво се случи на 18 май. Това ще се повтори и може да се повтори в много по-тежък вариант. А доколкото разбираме, и Столична община не е заложила в исканията си към финансовото министерство и една стотинка за увеличение на заплатите на шофьорите, които вече масово напускат. Тоест протести и социално напрежение предстои, казвате. Ще има. Това няма ли тогава обаче да се случи на фона на едно надаване, надцакване в пленарна зала, ако сме в предизборна ситуация отново? Знам какво точно беше. Така ще бъде. Предлагам точно толкова, ще бъде. Не още толкова. Да, и още, е. И още. Точно така и е. И балона само, ще се спука. Не, да се оправят. Те са тия, които се кандидатират за властта, нали? Ама чакайте малко, сметка... това има последствия върху цялата държава, върху нас. Не, не така последствията да вече ги имаме. Те са на лице. Имаме 8... Нека да си припомним. Имаме 18,7% инфлация. Имаме почти двоен ръст на някои цени на млечните продукти, да речем. Това не е пътуване с яхта. Това е... Тук е поставен въпроса за оцеляването на българския гражданин. Как ще се справят да решат те? Не да питат мен, да са ни питали, когато вземаха решенията, които споменах преди малко. И не приемаме по никакъв начин критиките към нас, че ние не мислим за бюджета. Ние мислехме за бюджета и тогава не ни слушаха. Господин Ножаров, да добавим още една тема. Говоряки за бюджета, една част от там вероятно ще трябва да залегнат още компенсации за бизнеса. Знаете, вече се появяват гласове, че може би те трябва да бъдат преосмислени, тъй като е минало една година в тази среда. Бизнесът трябва да се адаптирал или поне оцеляващите предприятия трябва да са се адаптирали. Вие как гледате на тази теза? Мислите ли за преосмислене на компенсациите? Или поне да не за всички еднакво? Да, или поне да не са, както се казва, на калпак, или мислите да поискате увеличаване? Това са два отделни въпроса. На първия нека още веднъж да подчертая, че макроикономическата прогноза на БНБ, давайки нулев икономически растеж за следващата година, посочва като основна причина липсата на фирмени инвестиции. Не липсата на задвижване на вътрешното търсене, т.е. потреблението на домакинствата, а липсата на фирмени инвестиции. Това е достатъчно ясен сигнал, че фирмите не разполагат със свободни средства извън плащанията по енергийни сметки, плащанията по постоянно повишаващи се заплати, ако гледаме темпа на нарастване на средна и други и така нататък. Тоест бизнесът определено се нуждае за подкрепа. Втория кратък въпрос ваше, дали тя трябва да има диференциация? Да, определено трябва да има диференциация. Например, енергийните помощи трябва да бъдат насочени към енергийно-интензивните индустрии, то тези, които или могат да сменят горивната си база, или могат да свият енергийното си потребление, и така нататък. С две думи, диференциация, разбира се, че трябва да има и в тази посока трябва да се работи. А ако бизнеса няма подкрепа, последващата година, 2024, ще бъдем с отрицателен икономически растеж. Госпожо Григорова, искате да добавите нещо за енергийните помощи? Точно така. Това е малко пожелателно мислене с диференцираното изплащане на компенсациите. Въз основа на какво ще го направим? Въз основа най-вероятно на финансовите резултати на предприятията. Предполагам. Или поемане на конкретни ангажименти. Ще намалим потреблението с толкова процент. Ами не можете да намалите потреблението навсякъде. Това, че... Но, което, не означава, не, което не означава, че компанията няма нужда от подкрепа, ако не може да намали потреблението. Разбирате ли? Единственият вариант, по който най-адекватно може да се регулират тези плащания е плаща се на всички, увеличава се
данък печалба на фирмите и по този начин се иззема от тези, които всъщност формират печалба. Този разговор обаче никога не го водим. Работодателите казват и защото е така. Нали, не е правилно всички да получават равно и някои да формират печалби. Но никога не позволяват да се отвори въпроса за данък печалба. Защо? Може ли? Напротив, води се този разговор. Средствата, които идват за подкрепа енергийна, са от Фонда за сигурност на енергийната система. С правителството, включително с участието на синдикатите в последната работна група към министъра на икономиката, се отвори разговор за разширяване на базата, т.е. на вносителите на средства от страна на енергийната система, на дружествата в енергийната система, в Фонд сигурност на енергийната система. Така че този разговор го водим. Фискалната политика не е само данък, нито е само корпоративен данък. Фискалната политика включва много повече инструменти, така че да не засягаме темата с данъците. Тук искам защо да направя и аз една корекция, да засегнем темата за инфлацията. Нека да четем правилно последния доклад на НЕСИ. Зрителите могат да си го отворят. 18% е спрямо едноименния месец през миналата година. Средногодишната инфлация в този същия доклад е 12,8%. По прогноза на БНБ годината няма да приключи с по-голяма инфлация от 14,9% в макроекономическата прогноза. Инфлацията не е толкова голяма и не това е проблема. 14% не била голяма инфлация. Това е абсурдно. Между другото, вие поставихте въпроса за данъка. Чухме колко още компенсации трябва да вземат. Тоест нямаше никакъв отговор. Защо е важно обаче това, което повдигна като въпрос колегата? Защото, говори се за разширяване на субектите, които да отчисляват средства към фонда, но вътре влизат и мини Марица Исток, което е изключително порочно. Мините са в особено тежко състояние. Говоря чисто за оборудване, материално обезпечаване и така нататък. Само отваряте ЕСО и виждате каква част от тока, който се произвежда в България, идва от ТЕЦ-ове. А те се снабдяват с гориво от мините. Ние в момента източваме мините и се опитваме да вземем още повече от тях, за да дадем от мините, за да дадем на фирмите. Нали разбираме, че това дългосрочно означава обезкървяване на компанията, което означава, че ще стигнем до там, където работодателите искаха миналата година. Те искаха да се затворят въглишни централи, а сега разчитат основно на тях. Това е дългосрочно поет ангажимент за затварянето на въглишните централи. Говорим за това. Говорим за това, че още следващата година няма да могат да функционират мините. Добре. И може би е време да си дадем сметка какво означава това. Но тъй като днес има заседание на НСТС, да кажем нещо, което също е свързано с доходите, знаете, че се увеличи данъчното облекчение за деца. Само, че това беше направено през закона за бюджета, а не през закона за данъците за физическите лица. И ако не бъде вкарано в закона, това означава, че всяка година това ще бъде повод политиците да се надцакват. За съжаление, обаче, тоест, искането на подкрепа... трябва да бъде направена тази промяна, за да бъде поне категорично ясно какво и кога и как ще се случи, да има прогноза. Благодаря ви много. Едно изречение само финално. Фирмите нямат пари за инвестиции. Госпожа Григорова казва да им дигнем данъците. Нонсенс. Те първа ще ви следим в... Данъците се плащат върху печалба. Нека да спрем да злоупотребяваме с тая риторика. И все пак в държавата влизат и много косвени постъпления. Нали? Така, точно така. И това е порочното. Дори мисля, че по-голяма сума. Точка само на този разговор. Иначе многоточие на темата. Продължаваме и с вас, надявам се, скоро в нашето предаване. Следват новините, след това и с професор Янаки Стоилов. Ще се опитаме да обясним каква е политическата ситуация у нас.